Vicky's gonna push you. Дръпни я сега! That's all you got. Wait, I can't see my glasses now. I fell. Да не загубиш очила? Да. Снежен човек малък, хубав. Я на мама целувка. Окей. А дядо ти какво прави? Тате, стига бе. Падай сама, падай, че идва булдозера. Булдозера идва. И вие да бехте паднали 5-6 пъти на улицата да изчистите поне. Гледай какво направихте. Just wondering to clear the snow. I'm in jeans. Ти наистина като за модно ревю се облякла. Не падай сама, не падай, де. So what's for the snow angels? Winner! Get off. Дягама. Светлето беше писала на скайп. Не, на фейсбук. Светлето се беше обадил. И една усмивка към камерата. Вики, айде! Давай, Малчо! Давай, Малчо! Вики, ставай! Героите май се измориха. Май се изморихте. Аха. Okay.